А на всички ти да бъдеш ли на редовните пресконференции на старшите мема на Бъро е Илиян Илиев, преди всеки двобой от Виктория футболно първенство. По традиция давам думата на господин Илиев да сподели своите очаквания от двобоя с ЦСКА в събота от 4:30. Господин Илиев, заповядайте. Добър ден, господин. Ще не е лесно да се говори в този момент, пред на това какво научава. За първо говорим за хората, които отсъстват със същите. Слави Ежи, Побожанов и един вече. Другите можем да ги използваме. Срещаме един отбор на ЦСКА, който няма смисъл да говорим. Може и са били дразнител за нас, а не сам. И така че очаквам от разликата от неприятен мач да вкараме повече характер, повече битка и оттам вече с тези неща, като са затруднено положение, с тези неща вече в един момент ще се спъкнат футболните качества, които без съмнение и неумно, в същото време не се остават на втори план по видно напрежение. Така че трябва да го преодолеем единствено с това. Добре хора да ме подкрепят, да покажем малко повече характер, малко повече битка, диска. В това с което е и от там ще ни спъкнат качества. Заповядайте за въпроси. Господин Илиев, решаващ този матч за вашето оставане в Берое, така ли? Дайте да ни разлагаме така нещата. Това какво ще се случи след матча, като е писано това ще става. Аз в момента и моите помощници и футболисти се опитаме да направим, както се казва така, да правим. Трябва да се случи, което е писано. Така че не е да слагаме предварително пред футболисти някакво напрежение. Единствено искам това да изявим и да играем като мъже, а това, което ще се получи след матча, вече ще се вперед. Ще видим това е бъдещето. Настоящото е това да вземем, да покажем характер, да покажем, че имаме качество, които не са не убиваме. А това е после, че имаме качество. В последните матчове се пролича, че отбора има проблем с изнасянето на топката, за това, за което ви казахте, призванието за Ферач, което става през повечето пъти. Работено ли е на тактически занимания по този въпрос, как ще подходите в тази зона? Вижте, със сигурност работим за изнасяне, даже прекалено много работим за изнасяне. Ще ви кажа един факт. Притеснени сме с мача в Черноморец. Ние бяхме отбора, който е по напрежение преди точките. Черноморец имаха 6 и вратаря биташе само напред, докато ние с притеснението се мъчихме да изнасяме. Така че ще преосмислим дали трябва да се поставим последно под напрежение или докато го има това напрежение в отбора, ще трябва да играем последно. Ако може да разбира се представя. А това, че Ваня играл дясно, му е трудно и така. Рискува в една ситуация да изнесе, която не беше като задача, но са грешки се случват. Не е хубаво пред такъв матч точно да е откровен, че както се казва, но все пак, ако сте искрен, какво се счупи между вас, футболистите? Някой според мен трябва да им целуват краката. Някой, че ги извадяхте от дъвталина, други, че ги показахте. Просто нещо се счупи. Кажете го, какво се счупи, може да се счупи. Не трябва да се мачвате сега. За мача с Ловеч мога да имам естествено някакви претенции, но там го изиграхме както трябва мача. Някои следващи мачове, като липса на резултати, веднага са на някакви повече натежават краката и мислят по-малко. А в тези мачове точно трудните, както са сега, трябва повече да се играе с, както го казах, повече със мисъл, колкото със сърце. А лошо, че точно тези мачове, не говорим в детайли, последните 3 минути с Черноморец. Изравняваме с 10 човека, трябваше малко по-умно да подходим. Има толкова начини, даже ви сте дали пример някой за него, да мине време. Така че да изиграем. Това са други футболисти, господин Илиев, това не е същата дора. Това са някакви хора, които като извънземни, някой ме спила къл. Това са други, не ти така кажа. Така е, като има напрежението. Така се получи. Аз от второто по време малко повече имаше това, което искаме. Ако имаш спокойствие, можеше да се свърши друг резултат. Вие казвате напрежение от Витто, нито има настроение за публиката, нито някакъв натиск. Напрежение, че нямаме точка. Точка и нямаме цел в УЕФА на всяка цел. Така е, но никога не сме били аз, докато съм бил тук, сме били в такава ситуация, със сигурност повечето футболисти са били в такава ситуация. Не беше ли радно след този скандал в Каварна, когато скочиха да бият футболисти, направите на среща с феновете наистина?
въпреки че това е работа на ръководството, но това би трябваше да чифа, че трябва да кажа. Но всякъде по света се случва, в Италия бият футболисти, Германия, верно, но... Така е. Мисля, че това е начин да се... Ема що? Не трябваше ли да има една среща според вас? Тя не е късно стена. Това, че днеска те ходаха на откриването от Чарли Рос, според мен е добър жест и ако има някакъв хубав факт, нещо мога да го кажа. Ако се е случило нещо, ако някой... Не. Минава това, че днеска бяха на кръвния... Да, бяха всички футболиста, всички футболиста посрещнати добре от децата. Децата са се зарядвали на жестко. Да, никъде са се гледали. Да дори ги бият си сега. И бе помен. Господин Лев, повече нападателен, повече атака ли ще видим в матча с ЦСКА? Или ще пазим техническа... Ще видим. Конкретно ми някой път казваш, че ни трябва да пресираме. Там не се получава. В тяга на това. Но трябва да се преберем, повличаме се по играта и тръгваме. Както виждаме нещо в София. Целта ни беше Локо София да се преберем по полуна. Карам като пример, да се преберем и да ги чакаме контратака, стана обратно. Значи... А виждате ли някакъв така съревнователен момент, който между вас е радокално? Чисто така тренировски? Или ще опитате да го надхитрите? Със сигурност, за каквото я се лъжи, много тренирам, особено в тази ситуация, съм регионален с ЦСКА. ЦСКА-то са три класа на нас. А състезателен характер, може да имаме като съседен отбор, имаме една група за футболисти. Аз знам, че коментирате, обаче в момента, когато с много хора в ЦСКА трябваше да свири 50 на 50, пак лекичко ЦСКА бяха тролерали. Говоря за отмея го за дуспита на някакъв коментирате. Пазете да са пак съдейството, защото той човек, който ще говори матча, опитва се в последно време да остава да играе по-свободна игра. И това е факт, което е добре за футбол. Но да свири това, което е. Чакате ли ЦСКА им пораснаха ушите? Те смятат за Реал да не подценят леко. Смятат, че не бият от съблекалните. Този момент можем ли да го използваме? Сега се едно да прогнозираме как ще се казват. Един отбор с настроение, дори да има оценяване, е изиграна мача добре. Но казах, важното е ние какво ще покажем, какво ще противодействаме. Като погледнем отборите, които сме допуснали, ние сами сме се вкарали половината, да не е повече. Така че ако не допускаме те, както и казваме, не предизвикаме грешка, ще ни е съвсем по-лесно да излезем с чест от този мач. С кой вратар ще започнем, Яхови? ЦСКА допуска голове предимно в статично положение в началото на сезона. Ние пък вкарваме предимно в статично положение. Това добре ли е за нас? Добре. Такива мачове не може да гадаем, какво ще се случи. Настройката вътре са локалната търза за победа вече. Те са въпроси малко такива. Важно футболисти, какво ще са. С които, както ви говоря, естествено настройки са обикалателни, които кажат да помогнете в кавара. Не вземем само, че така не че се въможе нищо повече. Други въпроси. Ако сте мислили за нефутболни средства за сваляне на напрежението, психолог нещо, поп ако трябва, знам ли така. Кордан. Всички неща сме направили. Те говоря за плащане. Че не сме говорим, което не сме правили. Всеки сам трябва вече да си настрои играта. Мисля да си изиграе матча на главата преди това в дома. Мисля, че не са млади момчета всичките. По-опитно да виждате си игра. Може да се смята, че ако станете, вероятно, това ще бъде последния шанс на старите кучета и след това те ще бъдат дълго и трайно на пенка. Ще играете само с млади хора, тогава всички ще кажат там. Добре, тия неща да ги помните. Мисля, че матча сега първо да гадаем. Идеята ни е днес. И утре особено да се съберем по звена, да видим ЦСКА как играят, как може да им противодействаме. Това не е идеята сега, за някакви генерални изводи за бъдеш, не е момент. Добър, ще играете с ветераните? Много сме. Други въпрос, колега. Каква е вашата така прогноза за точен резултат с ЦСКА? Колко на нула ще ви бие? Ясно, знаем, че почваме при 0-0.
си обясняваш този необясним страх от феновете на ЦСКА, визиран Димитър Ангелов вчера в канал 3, призова дисциплинарната комисия да преразгледа санкцията на Дароя и дори цитира имена на наказани, наказани фенове на Дароя, за какво са наказани и т.н. И поиска от дисциплинарната комисия да преразгледа наказанието. Това не е ли някакъв вид страх от феновете на ЦСКА в един отбор, като в крайна сметка има 5 поредни загуби и след като те са толкова добри, би трябвало да не е проживем с тях? Ти сега си отговори, аз не го видя, аз съм го гледал това нещо. Вярно, По-скоро психологическа година. И да паднем, извинявам се, че се намислям да дадам да е по-малко и да не се загуби духа на отбора. Аз съм убеден, да не искам да вълчавам, че ще падне. Дай да бъдем откровени. Няма да. Добре, да се благодарим. Айде, успехи!